Здравейте хора, аз съм Атанас. Сега ще снимам Lego Mini Fighters и кораба на Anakin Skywalker. Както виждате са тук на моето легло. Това тук е Mini X-Wing. Нали виждате с криле. Това тук е пилот. Както виждате, крилете се отварят. Пилота може да го видите. Има и едно арто, за жалост без тяло. Тук е поставката за пистолета. За бластера по-точно. Ето го другото лице. Добре. Това е Mini TIE Fighter с един клониран пилот. Ето го. Без каска. Малко е размазан. Това пак е превозилка на дроид, както виждате отгоре с бластер. Дроида не е много интересен. Може главата да му се махне като кука. Ръцете и краката също. Ето както виждате. Аз вече махнах половината тяло. Добре, сега да преминем към кораба на Анакин. Вижте го отдолу. Криле всичко. Тези крила тук. Това е Анакин. Стига бе! С седалката ли съм го извадил? Това тук е поставката за меча. Арто. Ето го. Добре. И това беше за легото от мен за днес. Канала ми е Елена Райчинова. Ако искате се абонирайте. А пък ако искате го и харесайте. Каквото и да е. Добре, довиждане. Ето ме.